Почти по едно и също време. Тя беше нарояла по първите ми така международни изяви и солови, които аз много добре си спомням, паза снимките до сърцето си. Не знам дали е харесал този танц с адвоката на дявола, Мефистофел, защото аз съм адвокат по професия, но за мен нейният танц с черно-белите клавиши е една радост голяма и